Здравейте, здравейте, приятели! Само да ви покажа вече какво взех, нали, на тинейджърката, на момичето там, на 10 години все пак. И сега ще ви покажа един момент да вземе. Тока-бока! Моята тока-бока е с хака, де. Айде, де. Отиваме направо от това къщата и ще таковам, когато тя в къщата. Ма първо да ми видите всичките светове. Така, това е така с къщата. Не знам защо бързам. Това е така, защото няма много батерия. Ето сега ще ви покажа. Ето. Това свят, нали, с хака къде е. Това свят, който пак е с хак. Това свят, който пак е с хака. И обикновен свят, и това е, да. Вече тия другите си, всички ги. Но там 3 свята, не вече с хака беха, да. Добре, сега ще ви покажа. Това вече сте го виждали, мисля. Ако гледате тук Бока видеа, такива малки шортове в YouTube. И последвайте ме, сега като гледате това видео в YouTube. Ето това. Айде, затвори се. Добре. Сезам, затвори се. Ей това. Нали, това го използват като будилник, ама аз не мога. И да. Така гасим всички лампи. Защо те са светнати? Ама има гаден бък във всяка тока бока. Вече тук ще се очуват, тук ще е козметиката и да. Чао! Ма първо искам да ви покажа нещо от друга игра, преди да кажа чао. Да, за тока бока качвам, ма нищо лошо няма в това да покажа за друга игра. Така. Добре. Аз нямам друга игра, по-скоро от YouTube, де. То ще разберете. Не знам да обяснявам и това си. Абе, като ям храна, как да я ям, бе? Каквата просто е. Така, сега ще ви покажа, нали, нещо. Не знам кои са тия хора, просто не ги знам. Да, пак и на тая канала, ама... Не, ако искате, последвайте. Просто да, последвайте. Въпреки, че не го познавам момичето, ама трябва да намеря тук едно клипче, ви го покажа. Така. Ето. Не е това, бе. Akan ko lempar bom ini agar ikan-ikannya mati dan keluar ke permukaan laut. Аз искам да видите на това клипче. Ada orang melempar bom. Kamu harus menghentikannya. Cepat! Чуйте го само. Добре, айде, нали, после ще снимам, нали, като ми се позари телефона и да, до после.